The world is big and salvation lurks around the corner. This is the name of a book. It's also the name of a movie based on that book. Today we'll learn a few new things about those who helped this story of escape and integrity to reach millions of souls around the world. So let's meet our first interviewee, the editor of the book. Понеже книгата е отчасти автобиографична творба, нека започнем с автора и запознала ли сте се лично с Илия Троянов? Да, запознавала съм се. Смятам, че е много коректен, в смисъл, че е в постоянно движение от единия до другия край на света, че има затруднения с това понякога да получава електронна поща или да стигат телефонни обаждания до него, но независимо с какво закъснение винаги отговаря. Така, тук сме с Стефан Вълдобрев. Нека да зададем няколко въпроса първо за работата ви като композитор. И трудността идваше от там, че за първи път толкова голям проект. С толкова висок бюджет, с толкова така, европейски продуценти, като мащаб беше много по-голям, отколкото всичко, което съм правил до сега. Това беше едната трудност техническа, но другата трудност дойде от това, че аз бях прекалено близо през тези 7 години до режисьора и до всичките варианти на сценария. Да. И аз си бях измислил някакъв мой си филм и бях направил музика за моя си филм, който си, да, си представях. Когато се върнах от Прага, бях година и половина в Прага, където учих филмова режисура, върнах се, видях заснетия материал и разбрах, че тази музика, която аз съм си мислил, просто е не е за този филм, който е заснет.